1965, а датата 29 декември. На български национален отбор му предстои един от най-трудните и същевременно най-важните мачове в исторически план. Противник на нашите в заключителна световна квалификация е коравия белгийски тим, с който в групата си разменяме по една победа. Печелим като домакини с 3-0 и губим като гости с 0-5. Така се стига до трети двубой на неутрален терен – стадион Комунале във Флоренция. Надеждите ни за крайен успех са големи. По това време селекционер на представителния ни тим е доказан специалист като Рудолф Витлачил, а състава е пълен с невероятни футболисти като Петър Жеков, Георги Аспарухов-Гунди, Димитър Якимов, Иван Колев, Александър Шаламанов, Иван Вуцов, Георги Найденов, Борис Гаганелов, Димитър Ларгов, Добромир Жечев и Стефан Абаджиев. Играчи, които се забавляват на терена и години наред пишат златни страници от историята на българския футбол. В отбора на белгийския ни съперник личат имената на Журион и младия Ван Химст, който в последствие се превръща в истинска легенда. Основното притеснение на българските запалянковци е тежката загуба и смазващото превъзходство на червените дяволи в последната среща от групата. Близо 12 000 зрители на стадион Комунале стават свидетели на изключително интересен двубой, в който нашите дават всичко от себе си. Незабравимият Георги Аспарухов-Гунди отново демонстрира невероятната си класа. В рамките само на 2 минути между 20-та и 22-та, легендарната девятка на Левски бележи майсторски голове, типично в негов стил, след асистенции на Иван Колев и Димитър Якимов. Малко по-късно Георги Аспарухов е близо до отбелязването на трети гол, този път обаче гредата спасява белгийски отбор. В края на първото полувреме противникът натиска и създава изгодни положения. Отличните спасявания на Георги Найденов и неточният мерник на белгийските нападатели опазва българската врата суха. При този резултат двата отбора се оттеглят на почивка. През второто полувреме белгийците са по-настъпателни и се опитват да направят обрат. Нашите също имат своите възможности, за да сложат точка на спора. На няколко пъти имаме късмет и противника прави невероятни пропуски. Все пак, в 74-та минута белгийците връщат едно попадение след нещастен автогол на Гаганелов. До края на срещата червените дяволи не спират да търсят изравняване на резултата. Българските футболисти обаче се бранят храбро, а вратарят ни Георги Найденов отчаива техните нападатели. В крайна сметка воденият от Витлачил отбор удържа крехкия си аванс и успехът с 2-1 ни праща на световната